Здравейте! Днес ще ви покажа първите 10 примамки, които трябва да си вземете за пастърва, така че да може да имате достатъчно примамки, за да отидете на пастъров излет. Започвам с блесните. Въртящите блесни, те са най-лесни за водене, особено с начинаещи. Водят се супер лесно, просто мятате и въртите равномерно. Това е. И горе-долу, като видите някакъв вир, опитвате се да го пипате целия вир с блесната. Като може да я пуснете и по-надолу, да я водите в различните слоеве. В горния, в средния и долу близо до дъно. Ето, всеки от вас е виждал въртяща блесна. Тази е малко по-различна. Има отежнено тяло и добре се води по и срещу. И добре се води по и срещу течението. Заради е тази капковидна тежест, която виждате тук. Хубаво е да имате пак една сребриста, една златиста, може и някакъв под. По-ярък цвят, като например, аз чакам в момента. Я го спри и го посипахме. Размерите на блесните пак са от 0 до 2 номер, са подходящи. Взимате си примерно 3 въртящи блесни или 4, зависи както си прецените. Както ви казах, различни големини, различен цвят. След въртящите блесни, това, което трябва да имате, е клатушка. Клатушката също се води лесно, при нея обаче може да експериментирате доста повече. Може да я пускате да пропада до дъното, да я отлепяте от дъното и пак се води сравнително лесно. И е много подходяща и ловиста за пастърв. Пак може да си вземете 2-3 клатушки с различни цветове, различни големини и нещо, което е по-интересно и напоследък е хит след пастървичките, са ето тези примамки. Power Tail. Пак се водят по същия начин, като блесната, водите си го, опашката създава съпротивление. Водите си го нормално като блесна, пластмаската отзад създава съпротивление и самата примамка играе супер добре. Пак може да го оставите до дъното и да го водите по този начин. Това супер много изнервя пастървата. И останалите 4 примамки, които е хубаво да си вземете, това са воблерите. Ето какво представляват пастървите. Воблерите обикновено е хубаво да имате един в цвят американка, американска пастърва дъгова, един в цвят балканка. Ето и тук двете как изглеждат. Ето ги дъгова пастърва. Това е тези, които аз имам. Долу ще оставя линкове за примамките, които аз ползвам. Не е задължително, нали, да взимате точно тях. Просто ме питате често, затова оставям линкове към примамките, които аз ползвам. Другите, които е хубаво да имате, са жълтеникави. Това наистина са доста големи примамки. След малко Аделин ще покаже неговите, защото аз ходя предимно за едри пастърви и ловя с моите пастърлови, са колкото неговите штукарски. Така че той ще ви покаже по-дребни пастърлови примамки, които притежава. Пак са от 3 см до към 6-7 см. Аз ползвам и дори и нагоре. 7-8, мятам и с 10 см и за пастърви, но това са за трофейни пастърви. Общо взето до 5-6 см е напълно достатъчно като големина. Не, верно съм взел това. Ти ще станеш ли пастърваджич? Валек моста, със сигурност. Аделин ще ви обясни малко по-подробно. За не толкова начинаещи. Какво ще им обясня? Не знам какво ще им обясниш. Обяснявай. Значи така, всеки пак се казвам, че си има някаква специфика на риболов. Сами ще търси по-големи пастърви и залага на по-големи воблери.
на по-големи примамки като цяло. Аз лично обичам да... Аз лично обичам да търся по-скоро бройки в риболова и това налага използването на по-малки примамки. Един от най-успешните може би са клатушки и въртележки от блесните. Това е класическо, когато водата е малка, когато е ниска и рибите са капризни. Сега ето към мога да покажа различни. Като цяло много често започнах да залагам случая на пауъртейла, малкия пауъртейл и имам и по-големи вариации. Той доста добре се справя, когато се налага да... Аз се шегувам да почукваш по вратата на рибите, когато са легнали на дъното. Да повдигаш лекичко и в някакви места, които прагове и т.н. Не, ти си. Това е труден влог. Да, така, бях стигнал... Влог с препятствия! Бях стигнал до това, че различните условия изискват различни подходи и методи и различни примамки. Общо взето за малки реки много добре са такива много малки клатушчици. Те като цяло добре реагират пастървите на тях и ги атакуват. Аз лично имам едно страхотно решение, което използвам. Много малко хора го използват. Snack Yes се казва. Това е на Лъки. Хубавото на този воблер е, че има много, много специфична игра, много ясно изразена при Twitch и плува общо взето на около 5-6 см. Обясни, какво е Twitch? Twitch е придърпване, така като тремор на минор заболяване. Преко е така, се клати ръката. Общо взето е пауза с придърпване. Това представлява Twitch. Като всеки има, пак казвам, характерен Twitch. Едни имат по-изразен, аз примерно моят Twitch се състои в това да направя две навивки с макарата, след това придърпвам два пъти, не един път, пауза и после пак така, Twitch, пауза. Гошето от почивка го е казал, моят Twitch е малко по-рязък, но пак е Twitch, пауза. Два пъти придърпвам, един път паузирам. И така, общо взето за клатушките, има всякакви видове, всякакви цветове, коя е най-работеща, аз не мога да кажа, защото сигурно дори рибите не знаят коя най-много харесват. И е до експеримент. Някой път има по-бавни клатушки, някой път има по-бързи. Това се изразява в самата форма. Съответно по-късите и по-тумбеси са по-бавни. Общо взето използвам дълбоко газещи поинтерчета. Използвам хъмбек. Два хъмбека в тази кутия. Но като цяло имам всичките цветове на хъмбек. Аз много го обичам, понеже с него имам страшно много риби и най-добрите ми резултати са на хъмбек, не само за пастъри. Предимството му е, че има постоянна игра, същевременно на Twitch избухва и при Twitchването застива там, където оставен. Това му дава много предимство, поне в моите очи. Другото е едно илекшче, Depup се казваше, не се лъжа, да. То гази на дълбоко, доста дълбоко, мъничко е и като цяло на Twitch избухва. Страхотен воблер, за жалост аз не знам дали го има в България, подарък ми от Мишо и е един много добър вариант за капризни пастърви. Бейби миналото, което ви показах и за кленове, съвсем успешно лови пастърви. На този точно ми е последната голяма хубава риба, пастърва. Страхотен воблер, има и Twitch, има и постоянна игра. Държи в течение и изобщо всичко, което може да искат от един воблер. Отскоро експериментирам с цикади разни, мънички. Те в някакви течения силна вибрация имат и позволяват да ги водиш на някакви много силни течения. Доколко се успеш, още не мога да кажа, имам 3-4 пастърви на тях. Но като цяло има риболов. И това е от мене. Е ти за влога, момче, една пура. Е това заслужих за цял влог. Събудиха ме, обръщаха ме, кучета ме нападаха. Оставяме ви, пичове, защото трябва ходаме на риболов, ще търсим костури, щуки. Надявам се да успеем да хванем нещо. Не току
кучето. Мога да го хванем. Първият улов.